restare tessuta a me. Oggi non ho fatto un po' di conifero, cocotero, lo schiamo. И 24-й, като един от като ряз на хлашки в кръка. Тогава живея в напрежение. Не знаеш какво ще се случи всеки ден. Сега ти взеха някакви мерки, но... Май трябва да се вземат други. Няма правосъдие. Умрука е по-близо. Сега сме някакво патро положение. Никой нищо не прави. Те се опитват да ме правят, аз не правя нищо. Смъкнаха на децата гумите горе, краднаха ми колело, второ крадат. Се подготвям. Срещу такива хора. От доста година. Гледа с това запис, я. Да знаете, че на такива не мисля да я задавам. Следващото нещо, да се опитат да направят Министерство на вътрешните работи с жалбите. Това не е лесно да се живее така постоянно напрежение. Охрана, боксер, охрана в Балкан, наш мембър и в Чумалки. Не знам диджея. Талибана. Куката. Ловешки. И още няколко човек имам. По край тях. Заради вярна служба.
sonra zato išli da predadat. Първото предателство, че се даде една маса с куката. Същата вечер, когато тръгват да мъгълнат. Второто нещо... Цура казва на Марина, че сме се карали през деня. Тя решава да каже на куката да ме побият, защото знаят, че сме си имали проблеми. И че не се обичаме много-много. И така. Предателство. Даже много дълго време след като знаех, живях с нея, викам, айде заради Симона. Не става. Пак и трябва да имам мъжко дете. Може би няколко мъжки. И пак момичета. Тъчим. Изобщо не мисля да се връщам при нея. Тези истории трябва да ги напиша подробно и да ги разкажа на света. Нали не си мисля, че е много лесна работата или живота. Трябва да си направя пещерата на Костенурката. Скалите между дебо и новачени. Пък трябва да си строя къща. Първо да си изкопая. Малко трудно ще бъде снабдяването с храни, ама има и по-трудни райони. Мисля да си направя собствено колело, собствено производство и някакво ремаркия, палатка едно време и така напред. Сега ще търся квартира. Трябва да се живее някакси. Мисля да изоставам работата тук. Сега нямам конкуренция. Те, че се гледаме с тия хора още дълго време.